Кожицата. Разказ от Йордан Йовков. Още докато го бранеше от кучетата, Петър Муканин разбра, че той е непознат селянин, не се е отбил при него докато е, а го гони някаква беда. Затой той се ядоса на кучетата на хока ги и пак погледна селянина. По червения лик се познаваше, че от турлаците от Къмдели Урмана. Висок, едър човек беше. Но че е сиромах и като че ли сиромах се е родил, и това се личеше. Ризата му беше само кръпки, едро и неумел ушите. Поясът му ръфан, потурите също. Беше бос. Инак да го гледаш човек планина. Но Муканинът набързо го претегли в ума си и реши, че от ония меки отпуснати хора, за които се казва, че и на мравята път струват. Селянинът поздрави, измънка нещо като «Как сте, добре ли сте?», но явно беше, че мисли за друго и друга грижа има в очите му. И като погледна някъде напред и посочи с ръка, той попита не е ли тая страна селото Манджелари и колко път трябва да има до там. Муканина му разправи и едвам сега забеляза, че на шосето беше се спряла една каруца с един кон. Тая каруца селянинът беше оставил, за да дойде при него. Вътре седеше жена. Мушнала ръце в пазвите си превита. Ръченикът ти не беше забраден, а с отпуснати настрани краища, за да й е леко. Се беше горещо, горещо беше, но Муканина знаеше, че когато жените отпуснат тъй ръченика си, мъчи ги не толкова жегата, колкото нещо друго. Отзад, каруцата завита до някъде с черга, сложила глава на черни селски възглавници, лежеше друга жена, по-малка, навярно момиче. Тя гледаше на страна и лицето й не се виждаше. «Ти май болно имаш», каза Муканина. «Имам. Една момичка имам болна». Селянинът погледна към овцете, запладнени на поляната, задържа очите си над тях, но не ги виждаше, погледът му пълен с грижа, тъй си блуждаеше. «Бе, тя нашата каквато е», рече той, «остави я». «Не си тъдяваше ти, отде си?» попита го Муканина. «От Кичук Ахмет. Надежда му думат сега при канарата. Дохадил съм тъдява аз, ходя из селата, продавам хума. Хубава хума излиза в наше село. Хубава е, купувате жените. Когато сляза надолу към морето, купувам пък за насам, кое риба, кое грозде, кое как се случи. Слай на Бога, прехранваме се. Само да не беше ни се случила таз бела». Той седна на земята, извади кожа на кисия с тютюн и започна да се прави цигара. Муканина седна до него и видя как дебелите му мазолести пръсти трепереха, като свиваха цигарата. «Не ни траят децата», започна той. «Измряха ни 2-3 още малки. Ей, той не остана сам». Той погледна към каруцата. «Гледали сме го като очите си. От устата си съм отделял да му купя нещо, да му направя дреха, да не му е мъчно, като гледа другите. Не и се. Даде Господ, запазихме го досега. А от някое време зачама. Няма нищо, а вехне. Слушам, думала на майка си, мъчно е било, че дружките се изпоженили, а тя още стояла. То се кахариш, бе, чедо, дума ми. И твоя късмет ще излезе. Що гледаш другите? Богати са. Сегашните ергени, те са. Богати жени търсят. И ти ще се ожениш. Гледай си работата, не си престаряла».
На колко е години? Към 20. Сега на Богородица ще стори 20. Е, че младо е момичето. Младо е ми. Селянинът замълча и пак загледа овцете без да ги вижда. Някъде наблизо сред жегата пищеше жатвар. Това лято ми се замоли да съм ме пуснал да иде да жене. Сирома се сме, нуждаем се. Ама като я гледах такава слабичка, болнава, не ми се пущаше. Моля ти се, тейко, пусни ме. И аз искам да ида с момичетата. Хубаво, като е тъй, пуснах я. Сега какво е станало, не бях там, не зная. Вкъра лягаха, вкъра ставаха. Знае го тъй, както ми го разправи тя. Веднъжка жена ли цял ден, вечерта яли, после пели момичетата, смели се, легнали си. Нонка, тъй се казва, моето момиче, си легнала и тя. Легна си, кай тейко, между снопите под един кръстец, легна си на завет, да не ми духа и се завих. И съм заспала. По едно време усетих кай нещо тежко, нещо студено е тук на гърдите си. Като отворих очите си, замя. Бре! Ами, замя! Навила се и легнала на гърдите й. Извикала, па всичкия се страх я сграбчва и я захвърля. Захвърля я? Пожътва ставато й. Чувал съм, замя е влизала и в устата на някоя жена. Ама, да е охапала, не е охапала, нали? Не, не. На гърдите е легнала. Взема я и я хвърля. Тъй ми разправи. Сън ли е било, истина ли е било, не знам. От тогаз момичето не го бива. Ей го, изсъхна като вейка. Градта го боли там, където беше замятане боли. Ама работа, ама работа, чудеше се муканина. Ами сега де го водиш? На доктор ли? Доктори, колко доктори променихме. Водя го сега аз. Как да ти кажа? На мен да остане, не вярвам, а нали жени са, пък болна е, чедве. Гласът му трепна и той замълча. Загледа се, затегли без нужда ту мустаците си, ту брадата си, небръсната отдавна корава, шарена, с цели снопчета от бели косми. Нямаше нужда да казва някой на муканина, че всеки бели косъм беше белек на една грижа. Онази вечер, продължи селянинът, додоха си нашенци от скеля. Продумали каквото продумали, знам ли? Охолни хора, може и шега да си бият. Пък дотърчава тогава с една стоеница, кумица ни, една остата, една многознайница. Гунчо, вика още от вратата, късмет си имал, късмет имала е нонка. Хайде да е на хаир. Какво има, думам. Дошли си от скеля Никола и Пеню Сидеровите. Те казват, че Манджилари се явила. Явила се една бяла лястовичка. То суш бяла като сняг. Е? Ти, Кай, знаеш ли, що е бяла лястовичка? Тя, Кай, на 100 години я се появи веднъж, я не. Ама който я види, от каквато и болест да е болен, оздравява. Гунчо, да вървиш, хич да не стоиш. Заведи номка. Ех, може ли? Заплака момичето, залови се за майка му и на, дойдохме. Ама, истина ли е? Извика му канина. Къде била тази лястовичка? Нали ти казах, тук се явила в Манджилари. Бяла? До сущ бяла.
Както беше очуден, муканина се озърна и погледна към шосето. Всеки ден заплодняваше стадото все на тая поляна, но като че едвам сега забеляза колко много лястовички бяха накацали по телеграфната жица. Пък и не беше чудно. Наближаваше преображение Господне и по това време лястовичките и щъркелите се събираха да си ходят. Толкова много бяха лястовичките и тъй нагъсто една до друга бяха накацали, че жицата беше увиснала и натежала като бройница. Много, но все черне. Та, зато и съм дошел, каза по-смело и с облегчение селянинът. Рекох да те питам, може да си я виждал, може да си я чувал. Не съм, братко, не съм. Бяла лястовичка. Нито съм чувал, нито съм виждал. Но веднага му канена се досети, че може съвсем да отчая тия хора и каза. Пък може да има, може. Бял бивол, бяла мишка и бяла врана има. Може да има и бяла лястовичка. Пък и трябва да има, щом се е чуло. Ой, знай, въздъхна селянинът. На мене да остане не вярвам, ама жени нали са? Той стана да си ходи. Трогнат, муканина също го изпроводи и да види момичето. Като стигнаха до шосето, майката, жълта и сломена от тегло жена, още отдалеч загледа мъжа си, като че ли искаше по лицето му да познае какво е научил. Момичето още стоеше обърнато на страна и гледаше лястовичките по жицата. Човекът каза, че селото било близо, каза селянинът. Като чу гласа му, момичето се обърна. Слабо беше, изпод завивката едва лечеше снагата му, стопена от болестта. Лицето му беше восък, но очите му бяха още светли, още млади и усмихнати. То гледаше ту баща си, ту муканина. Номке, по-щеляк виждал лястовичката, каза селянинът и погледна муканина. Ей, в онуй село била е. Хайде, да но я видим и ние. Ще я видим ли, чичо? Продума момичето и ясните му очи светнаха. Нещо се надигна в гърдите на муканина. Задуши го. Очите му се премрежиха. Ще я видите, чедо. Ще я видите. Високо заговори той. Аз се видях. Ще я видите и вие. Аз с очите си я видях. Бяла такава, бяла. Ще я видиш и ти. Да даде Господ да я видиш, чедо, да оздравееш. Я, млада си. Ще я видиш, аз ти казвам, че ще я видиш. И ще оздравееш, чедо. Не бой се. Майката стисна очи и заплака. Високият едър селянин се закашля, хвана коня за юздите и го поведе. Хайде, със здраве, викаше след тях муканина. Близо е селото. Все потеля, все потеля. Той дълго стоя на шосето и гледа подир каруцата. Гледаше майката с черния чумбер, момичето легнало до нея, високият селянин, който крачеше прегърбен и водеше малкото конче, а на тях, между всеки два телеграфни стълба, лястовичките се разхвърчаваха. После пак се връщаха и кацаха на жицата. Замислен, муканина се върна при овцете си и се залови отново за цървулите, които правеше от нещавената волска кожа. Бяла лястовичка, мислеше си той. Има ли я? Но нещо го подпираше в гърдите, мъчеше го.
И като пусна шилото и погледна към небето, той извика: Боже, колко мъка има по този свят, Боже! И пак се загледа подир каруцата. Слушахте Пушицата. Разказ от Йордан Йовков. До нови срещи, мили приятели!